Здравейте! Казвам се Мартин Гранчаров, възпитаник на професионалната гимназия по туризъм Доктор Васил Берон, випуск 2013. В момента съм в последен семестър на специалност право в Великотърновския университет, една от мечтите, които успях да сбъдна с професионалната гимназия по туризъм. Спомням си, че когато трябваше да кандидатствам, заедно с родителите ми, които са професионалисти в сферата на ресторантьорството, решихме, че най-добрият избор за мен ще е гимназията по туризъм. Избрах специалност организация на хотелиерството с интензивно изучаване на английски език, което по-късно ми позволи да посетя няколко пъти Америка и да работя в големи хотелски комплекси, където бях високо оценен. Видях и научих много, но избрах да се върна. Освен специфични знания по професия в сферата на туризма, гимназията по туризъм се грижи за индивидуалните потребности на всеки ученик, като предоставя възможност и насърчава участието в различни проекти, програми и инициативи. Но по-ценно от знанията и уменията са хората. Учителите, учениците и служителите на гимназията, които заедно градят името. Хубавото е, че работата в екип продължава и след това. Така, през 2016 година, след едно от посещенията ми в любимото училище, бях министър на правосъдието за един ден. Аз успях, защото избрах гимназията по туризъм. Това е училището на успяващите. Сега избирате вие, а успехът ви чака там, в професионалната гимназия по туризъм Доктор Васил Берон.